стаито паса на румбата БГ. Както виждате, купихме си Варус и сме но за съжаление няма да изтъпнем тази игра. Купи меча и ще продължим. Мисля, че ще време си някакви подходящи за Варус. Дано и вие така мислите. Трябва да ги обидим, че време за барон. Дориме в момента е 2 часа. И да, със Z. Мисъл, не знам дали смисъл ще има епизоди. Нали, ще видим. Кога ще го бъде, защото не съм футбол. Кога ще играя цял мач. Марио цял мач. Carries a price. Your turret has been destroyed. Enemies has been slain. Dominating. Our inhibitor is respawning soon. Да, те решат ни е авка и доста лошо. My work is not done. Ако вземем дракона, може би той ще стане. My arrows always find their marks. No forgiveness. Аз и тоест аз викам цяло, ще отидем за... Turning back. жертват един може да ги убием. Bloodshed carries a price. А пък и както аз казвам, това е за да... Aced.
Добре, нали, сега ще излезнем от тук и ще ви пусна да видите от края на мачовете кой колко е. Така. Ето сега, нали, предполагам, че се извинявам се, моя грешка. Вижда, нали, кой колко е. И ето, нали, ние сме 8-2 и сме втори левел. Така. Ние ги водиме. Ние сме 62 кила, те са 40. Ние сме 41 умирания, те са 62. А ние сме 63 асистенции, те са 56. И пак казвам, разпространявайте канала, гледайте Румбата БГ, наблюдавайте, абонирайте се и до скоро.